сцената ще видим различни музикални инструменти. Ще има песни и танци, загадки и игри с публиката. След кратката програма ще може да видите музикалните инструменти отблизо, да посетите ателиетата в училище, да зададете своите въпроси към учителите. Бъдете активни! А сега продължаваме с песен. Очаквайте знак, за да се включите в изпълнението на Мария. Песента се казва «Кокошка при хамбара». Кокошка при хамбара.